Аз искам преди да започна да благодаря на Българо-американската комисия за академичен обмен за това, че подкрепи желанието ми да отида в една от най-известните в момента клиники, която прилага иновативни стратегии в медицината, именно Мейо Клиник. Там аз гостувах на професор Дженифър Уестендорф, която е завеждащ на Skeletal Development and Regeneration Research Laboratory. И искам да кажа, че когато получих съобщението, че съм одобрена за това пътуване, аз срещнах една моя приятелка с нейната 8-годишна дъщеря, разбира се, и се похвалих. И докато говорех, изведнъж 8-годишната и дъщеря каза: бе, мамо, това да не би да е както тези конкурси за красота, дето кралиците получават корони. И аз искам да кажа, че това преживяване в Фулбрайт е нещо като да бъдете на един конкурс за красота, да преживеете това нещо, и беше наистина много вълнуващо. Когато също видиме близък човек и искаме да му пожелаем нещо много хубаво, първото, което правиме, казваме му: бъдете здрави. Всъщност нашето здраве се поддържа от един баланс, който съществува в нашето тяло и който е резултат от взаимодействието ни с околната среда. И именно при много такива различни заболявания, може да не са дегенеративни, но да са примерно автоимунни заболявания, се получава феномен, при който балансът е нарушен. Едно такова заболяване е остеоартрита. Неговото наименование идва от остеокост, артритус става и итис възпаление. Това заболяване засяга около 250 000 българи по последна статистика. То засяга големи стави като тазоберена колянна става. Засяга преди всичко жени, които са над 40 години. Среща се и при мъжете, но по-рядко. И се характеризира с бавна прогресия. Появява се и болка. И в крайните етапи наистина има инвалидизиране на пациентите. Рисковите фактори за това заболяване са свръхнатоварване на ставата, също така е възможно да има травми, които да ускорят процеса, или деформации на коста още през тинейджърска възраст. Може да бъде самото старение, процес на старение, при което репаративните функции в организма са нарушени. Може да бъде резултат от затлъстяване, както хронично възпаление, пола и расата имат значение, и генетични фактори също могат да доведат до появата на това заболяване и отключване на симптомите. Какво представлява всъщност заболяването? Значи имате здрава става, която коста е покрита с хрущял, има синовиум, в който има синовиална течност, и цялото това нещо е обгърнато от ставна капсула. Това, което се случва при остеоартрит, е, че в началните стадии има загуба на хрущял, също така се появяват такива кракс на самия хрущял. Това води до вторично възпаление и също така до един процес, който се нарича склероза на коста. Коста изтънява и започва да се губи костна маса и костно вещество. В този процес роля играят така наречените клетки, костни клетки, остеокласти. Когато вече напредва остеоартрита, има желание на организма да поправи тези беди, и затова се синтезира хрущял, но той вече е по-твърд и затова се казва, че е калцифициращ. Той не е така мек и удобен, така че да не позволява триене между двете кости, и могат да се формират костни образования, които всъщност търчат и пречат при движение на ставата. Затова и пациенти, които са с напреднал остеоартрит, имат изключително така силно чувство за болка и понякога наистина повляващо дори така психологически тези пациенти.
Така че това, което се наблюдава и този дисбаланс при това заболяване е именно това, че организма се стреми да възстанови тази загуба на хрущяло и увреда на коста чрез един процес, който ремоделира отново хрущяла и коста, но по неправилен вече начин. Не може да се възстанови по правилният начин това, което е загубено при самото заболяване. Имаме няколко решения за това заболяване. Ако сте в по-напреднал стадий, единственото условие, при което вие може да направите нещо, но да не вземате лекарства, това е ако вие сте с наднормено тегло, да отслабнете, защото това ще доведе до намален стрес върху ставите. Хубаво е да се правят упражнения, дори на последната конференция по ревматология европейска бяха приложени различни алгоритми, по които могат да се правят упражненията, така че да се затравят ставите, да се повиши тяхната мобилност и да се намали болката. Заболяването може да се лекува, разбира се, с лекарства. Тези лекарства са насочени повече към облекчаване на болката и потискане на възпалението. Една част от тези лекарства са биологични, т.е. те имитират имуноглобулини, които разпознават специфични вредни медиатори на възпалението или пък представляват разтворими рецептори, т.е. това са молекули, които са сензори върху повърхността на клетката или които могат да стартират съответно антивъзпалителни процеси. За съжаление, биологичната терапия струва от 5 до 60 хиляди евро на година, което е доста голям проблем в България специално, тъй като реимбурсирането на такова лечение е доста трудно понякога. И за хората, които са в много напреднал стадий на остеоартрит, ставите се заменят с нови, разбира се. Едно от големите недостатъци е това, че много често пациентите с остеоартрит приемат хранителни добавки, но все още 100% не се знае тези хранителни добавки по какъв начин епигенетично биха могли да променят и други функции в организма. Така че винаги приемането на хранителни добавки трябва да бъде под лекарски контрол и с особено внимание. Това, което ние установихме е, че когато имаме един процес на остеоартрит, ние можем да индуцираме такъв процес при мишки. Тук виждате две стави и това червеното представлява всъщност протеогликаните, част от молекулите, които поддържат хрущяла мек. Когато имаме остеоартрит, този хрущял се загубва и когато ние елиминираме клетки от имунната система, наречени неутрофили, всъщност ние подобряваме състоянието на тези мишки и превентираме появата и развитието на остеоартрит. Също така, на тези срези хистологични от ставата на мишката се вижда, че клетки, които са агресивни, изяждат коста, наречени остеокласти, те трябва да са в червено, са доста активирани при мишките с остеоартрит, а в тези мишки, при които елиминираме неутрофилите, това не се наблюдава. И извода от този наш експеримент беше, че всъщност отстраняването на тези клетки неутрофили намалява уврежданията при остеоартрит, и затова се насочихме именно към тази популация. Неутрофилите са елемент на вродения имунитет. Те се генерират в костния мозък. Най-голям е техният дял в кръвта. Живеят кратко и причината за това е, че те преминават през един физиологичен процес на умиране. В кръвта те живеят около 5 до 6 часа. В тъканите от 1 до 5 дни могат да останат там.
Знак са за ранно възпаление и увреждане. Те са първия клетъчен тип, който отива на мястото на увреждане и представляват един свързващ елемент между вродения и придобит имунитет, тъй като секретират различни медиатори, модулиращи функцията на лимфоцитите. Друга част от медиаторите, които те секретират, дават възможност да се регулира поправката при тъканни увреждания. Зададахме си въпроса, може ли да имаме такава терапия, която да е насочена към неутрофилите, т.е. да приложиме нещо, което да ги елиминира при човек и съответно да имаме позитивен ефект, в случая да ги приложим при остеоартрит. Отговора на този въпрос е не, защото всъщност се оказва, че тогава, когато вие елиминирате неутрофилите, имате много голям риск да развиете инфекция. Тоест, виждате, че всъщност за да се направи една терапия не е толкова лесно и не може човек само да има идея, но трябва да има и идея какво се случва с цялата имунна система и с целия имунен отговор. И пример за това е, че когато пациенти с остеоартрит са подложени на биологична терапия, при която само не клетки, а антивъзпалителни медиатори са таргетирани, т.е. са потиснати, тези пациенти развиват като страничен ефект туберкулоза. И затова винаги такива пациенти на биологична терапия много прецизно се наблюдават за риск от инфекции. Тогава нашето мислене беше, добре, значи ние не е хубаво да премахнем тези клетки, но можем ли да регулираме функциите и можем ли да им казваме дали те да извършват едно или друго нещо, в зависимост от това дали са патогенетични за нашето заболяване, дали играят роля в патогенезата или не. Идеята ни идва и от най-простата идея за това как всъщност функционират нашите клетки, а именно ние имаме гени, в които имаме генетичен код. Тази информация в гените се транскрибира до молекули, които след това от тях се превежда и се стига до един специфичен протеин. Така че отговор е, можем да регулираме функциите на клетките, като ние повлияем на техния избор дали да има продукт или дали да няма продукт. Тоест, когато имаме продукт, гените ще се експресират, всичко ще е включено и всъщност, ако имаме кутия, тя ще се отвори. И в другия случай може да нямаме продукт, гените се умълчават, всичко е заключено и кутията е затворена. Значи ние можем да повлияем на този избор. Установява се, че всъщност това изкуство да пакетираме, т.е. това изкуство ние да регулираме нашите гени дали да са отключени или да са мълчаливи, зависи от това как молекулата на ДНК е пакетирана около други молекули, наречени хистони. Природата използва, или всъщност ние използваме, принципа на макарата, при който виждате, че една много дълга нишка се навива върху макара. Може да се побере страшно много информация в много малък размер. И когато всички макари се наредат в една кутия много прецизно, всъщност вие получавате много дълга молекула ДНК с много гени, пакетирана в хромозома. Един от начините да регулирате това пакетиране и по този начин да казвате на гените да бъдат активни или не, може да стане, ако вие променяте структурата на хистоните. Когато тази структура се промени с някакви химични взаимодействия, е възможно да се отпакетира пакета и всъщност да има достъпност на много различни фактори до съответните гени. Ензимите, които дават такива химични молекули, наречени ацетилни остатъци, се наричат хистон-ацетилази, а тези, които ги махат, се наричат хистон-деацетилази.
Тоест, колкото повече хистон деацетилаза имате, толкова повече умълчавате гени, колкото повече хистон ацетилаза имате, толкова повече гените ще са активни. При неутрофилите, една от мислите ни защо може да се регулира тяхното действие, именно желанието ни с хистон деацетилазите да се умълчават такива гени, които водят до синтез на възпалителни медиатори и поддържат това хронично възпаление в ставата. В групата на професор Дженифър Уестендорф, едно от нейните много значими и много, много така интересни открития беше постигнато с това, че тя успя да генерира мишки, които нямат една от хистон деацетилазите, HDAC3, и също мишка, която няма HDAC4. И професор Дженифър Уестендорф успя да установи, че при тези мишки, които нямат тези ензими, всъщност имат променено развитие на скелетната система, променен растеж на коста, променена синтез на остеопротегенин. И с нея заедно така мислиме, че на базата на нейните данни, че ние можем да пренастроиме растежа на коста, функцията на костните клетки и хондроцитите, чрез просто използване на хистон деацетилазни инхибитори, ние предположихме, че това би било възможно и при неутрофилите. И моя план беше да изолирам неутрофили, да ги стимулирам с възпалителен цитокин TNF-алфа в присъствие или липса на такива инхибитори и да видя дали ще се промени морфологията, техния фенотип, модификацията на хистони и експресията на гени. Всъщност, всяко едно парче от тези задачи би могло да даде отговор на въпроса. Оказа се обаче, че е много трудно да се установят модификациите на хистона в H3 и H4, че е необходимо оптимизиране на условията, при които неутрофилите се активират. И всъщност най-голямата ми задача, от която все още данните се анализират, е да разберем кои гени и транскрипционни фактори са се експресирали по време на това стимулиране. За съжаление, обработката на тези данни, въпреки че на края на третия месец успях това да го направя, анализа все още върви, тъй като той е доста по-тежък и доста труден. Въз основа на всички тези, на тези данни и въобще на това, че успях да оптимизирам условия, в които се разбирам как да определя модификациите в хистоните H3 и H4, аз изградих една концепция, за която е основана на това по какъв начин ние можем да проследиме промяната в епигенетичните маркери при неутрофилите. И аз искам тук да благодаря на доктор Лесева, която се присъедини към тази идея и се надявам заедно вече следващия път да ви покажем наистина грандиозни дела в тази посока. Това е групата, в която бях. Естествено, ние се забавлявахме доста, както виждате. Това е професор Уестендорф и всички останали колеги. Те ме посрещнаха изключително радушно, а мога да ви кажа, че професор Уестендорф ми даде изключително позитивен пример как се събира екип и как се организира работа научна, защото екипа й беше всъщност съставен от хора с много различна експертиза, нещо, което в България като че ли пренебрегваме. И разбира се, благодаря ви за вниманието.